Чудила съм се колко често сами се спъваме по пътя си, без дори да го осъзнаваме, само защото носим в себе си стари ограничаващи убеждения. Понякога те звучат като тих глас, който ни нашепва, че не сме достатъчно добри, не заслужаваме или че животът е труден, без да си даваме сметка, че това са просто мисли, в които сме повярвали някога. За мен първата крачка към промяна е да ги разпозная, да спра за миг, да се вслушам в себе си и да се запитам: тази мисъл моя ли е? Служи ли ми вече? Когато уловя такова убеждение, се опитвам да го заменя с нещо ново, по-леко, по-истинско, например: аз заслужавам любов и уважение, или винаги мога да намеря нов начин да подходя към предизвикателствата. Знам, че това не става за един ден, но с търпение и постоянство започвам да усещам как старите ограничения се разтапят, а на тяхно място идват нови възможности. Понякога си помагам с писане. Изписвам старите убеждения на лист и ги заменям с нови, които искам да поканя в живота си. Вярвам, че работата с убежденията е като нежно почистване на градината на ума. Махаме плевелите и създаваме пространство за красиви цветя. Всеки ден, в който избирам нова мисъл, градя нова реалност за себе си. Благодаря ти, че беше тук и се надявам заедно да се подкрепяме в този път на осъзната промяна. С топлина и вяра. Зорница Сребрева.